Стойки, стойки, още да я мацнеш, ще знае. Готи се вкъщи. Стойки, ай, да ги сбия ли? Ай, че снимаме. Лицето нагоре, не дупито нагоре, лицето. Остави кучето. Да не го удари. Няма го ударя, бе. Стойки. Аз много помислих за котка с така. С нощ съм в Хималайите. Стойки. Идеш с такова. Абе, не бе! Южна Америка, в Хималайите. Айде, залагайте. Къщата! Там! Не! Близко ли са едно до друго? Не! Кучето избяга. Там е блокирано. Аз заложих за котката, Видиш печели. котката като зале. Ще удари. Няма да удари, бе. Давай, стойки. Айде, стойки. Аз съм за танито. И ще има бонус. Стойки с мачка е. Ако стане на течен, трябва да използвам това. Айде, стойки. Не,